Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването «Феноменалната планета» на Българска национално-патриотична телевизия. Бързам да ви оповеста, че днес ще говоря по много интересен въпрос. И веднага ще подчертая, че по този въпрос нашите родни медии не обърнаха никакво внимание. Те пък по какви ли сериозни въпроси обръщат внимание, но този въпрос се оказва глобален, съществен и от него се оказва, че зависи животът ни и като човечество, и като цивилизация. И така, след малко ще се изпише темата на предаването, а аз ще направя една овертюра към него. Уважаеми зрители, знаете, че аз съм специалист по реално присъствие на извънземния фактор на Земята. Аз съм много добре подготвен по въпросите, свързани с този глобален проблем. Нареко го в книгата си Събуди се човечество, кой управлява земята. Глобален проблем номер едно за човечеството и цивилизацията. Точно този проблем, измести от времето на конфронтацията между двете социално-економически системи, проблемът, свързан с надпреварата във въоръжаването и последствията от нея, Измести този проблем, той отиде по-назад и сега глобален проблем номер едно за човечеството и цивилизацията, това е ето тази тема. Извънземните, реалното им присъствие на планетата Земя. Трябва да стане ясно на нашата зрителска аудитория, че въпреки това, че официалните медии подминаха метър този изключително важен момент в световната политика, защото това може да се каже. Сега след малко ще поясна защо именно е прецедент в световната съвременна политика. Един премьер-министр и то не на каквато и да е държава, а на Руската федерация не се оплаши и заяви публично в телевизионно студио, че извънземните не само са факт, а и те присъстват на Земята тази кратка видеодокументална хроника светкавично обходи целия свят. Свят, който наистина е демократичен. Имам предвид светът, в който няма драконовски забрани върху това какво да се приказва и какво да се показва, особено по електронните медии. Защото някой тук у нас са си внушили, че са едва ли не станали цезари и могат да правят каквото си искат. Както в областта на економика, селско стопанство, така и в областта, естествено, на медийното присъствие или точно казано това, което трябва да се излъчва по медиите. Уважаеми сънародници, вие не ставате и за овце в лицето на нашия управленчески фактор. И той го показва всячески. Показа го и по този изключително важен и деликатен въпрос. И така, руският премьер-министр господин Дмитрий Медведев само преди по-малко от 10 дни призна официално, че извънземните не само, че са факт, но и че присъстват в много голямо количество и по разнообразие, като представители на различни видове и естествено по качество, защото извънземният фактор владее тази планета, откакто е създаден живота, казвам живота, а след това и разума. Не само в наши лице, на тази планета. Господин Медведев заяви буквално следното, пред журналистка в телевизионно студио. Още когато бях президент и когато ми връчваха куфарчето с секретните ядрени кодове, знаете, че Русия е една от водещите ядрени държави в света, на мене ми връчваха и специален доклад за състоянието, на планетата Земя относно фактора, наречен извънземните и техното реално присъствие на Земята. Господин Медведев каза, че, цитирам го почти дословно, ако аз кажа самата истина какво става тук, в тяхно лице, как те са се измешали с нас и как постоянно се намират, те имат постоянно присъствие във всички сфери на нашия живот, тогава господин Медведев подчерта категорично, че може да стане паника сред обществото. Сигурен съм, че не е имал предвид само руското общество, а световното общество. Когато казва господин Медведев, аз сдадох поста на а, Владимир Владимирович Путин, тогава аз му предадох и тези изключително важни докладни материали, заедно естествено с куфарчето с ядрените кодове. Така че днес... Тези изключително важни предмети се намират вече в ръцете отново на господин Владимир Владимирович Путин. И така, господин Медведев, като президент на Руската федерация, който изкара един мандат, 100% съм сигурен, че е имал обилно количество информация по този въпрос. А сега ми позволете, уважаеми зрители, да направя едно кратко въведение като овертюра преди да пусна един изключително важен документален материал от 2009 година. И още един път, когато изгледате този видеодокументален материал, вие наистина ще се убедите какви медии и какви журналисти имаме, да не говорим за политиците ни, които това няма никога да го позволят да премине по екрана, въпреки че няма да ги свали от власт въпреки че не им застрашават нито богатствата, естествено незаслужено превзети и иззети от българския народ и така натам. Но да продължим в конкретната тема. За извънземният фактор и неговото присъствие на земята хрониката е огромна. Примерите и доказателствата са не стотици, не хиляди, те са милиони. Още от зората на зараждането на човешката цивилизация на петата адамическа раса, т.е. това, което сме ние, още от тогава хрониките категорично показват едно реално присъствие на космически сили. Древните са ги наричали богове. Много е интересно, че за древните цивилизации, така наречените от тях богове, не са се криели тогава. .е. Т.е. те. Са приемали човечеството като един много интересен отглеждан фактор от тях. И за това те са си живяли заедно. Хрониките, пак повтарям, са в огромно количество. Като започнем още от глинените таблички на Шумер и Акадия, да завършиме до онзи деншния случай с господин Медведев. Пак повтарям, случаите са милиони. Извънземният фактор, уважаеми зрители, присъства на Земята не само на нейната повърхност, не само в надъното на световния океан, в нейните подземни дебри, защото съвременната официална наука вече е категорична, че Земята е куха, такава каквато е и Луната а вече астрономите отиват още по-далеч. Говоря за сериозните астрономи на големите държави, а не за такива нещастници астрономи, каквито са българските, например. Нали? Не защото съм българин и така много ги обичам, та така хубаво си ги поплюввам. Те, си го, те са си го заслужили, защото за мен българската астрономия е гола вода, мога да кажа жив зям, защото тези хора са наистина нещастници и не искат да научат нищо ново нито пък да забравят нищо старо. Ето така стоят нещата у нас. И заради това горките ни студенти в Софийският университет, които изучават тази велика наука. Аз мога да визирам един изключително, или по-точно, няколко изключително много важни примери, които се отнасят до велики личности в човешката история на новата, пета адамическа раса ще започна от времето на Александър Велики. Александър Велики, уважаеми зрители, е бил много интересна личност. Даже Морис Дрюон, един велик писател, нарича Александър Велики божествен не само по неговите подвизи и дела, а и по происхода му. Той твърди, че Александър Велики е син на Зевс от земна жена. Забележете. Същото нещо се твърди и за хубавата Елена, Спартанска, която беше отвлечена от Парис и закарана в Троя. И знаете, поради което стана така наречената 10-годишна троянска война, която ние познаваме добре, може да се каже, в основни линии съвременната наука проучи този въпрос. Продължавам по-натам. Александър Македонски е бил поверен от баща си Филип Македонски да бъде обучаван от древногръцкият философ Аристотел. Аристотел е подчертал неколкократно за буйния нрав на Александър и още повече, че той много не се е нуждал и не е приемал да го учи друг. Тоест, той си е бил малко научен. Когато превзема Персия, когато тръгва на път за Индия, когато прави всичките си чудеса, за които аз съм 100% сигурен, вие много добре сте наясно, и когато е трябвало да превземе и Египет, той преди това атакува една морска крепост в Средиземно море, която се е наричала Трир. Трир се е славил по тези времена с изключително силна крепостна структура. И когато Александър е трябвало да го атакува, е трябвало само трябвали кораби и тогава да достигне до островната част, т.е. до реалната крепост. Но Александър изглежда не е разполагал с такива, но въпреки всичко той се е решил да атакува. Атаката му преди това е била съпровождана с едно страхотно небесно знамение, което де-факто се оказва, че е било и главната причина Александър да предприеме този полу или нацяло авантюристичен ход да атакува непревземаемата крепост Трир, точно над града. Посред бял ден на изключително ясно и чисто небе са се появили няколко огнени щитове. Забележете, фантазията на древните войни винаги ще оприличат видението си с нещо познато щитове. Огнени щитове са описали много интересни маневри над града, което за Александър е означавало атакувай, ти ще победиш. Същото нещо става и с Константин Велики, небезизвестният свети Константин. Когато той, а той е бил римски войн, той е преминал през цялата иерархия от опикновен римски войн до император на Древен Рим, когато е трябвало да атакува и решително да се намеси в политиката, на небето се появява друго знамение. Изписан е червен кръс, алено червен кръс и под него надписът под този знак ти ще победиш. Не случайно след като той е победил и става цезар на Римската империя, той въвежда християнството като официална религия. Ако продължим в по-нови времена, случаите наистина са много, ние трябва да опрем и до генерал Дегол. Генерал Дегол е бил категоричен, че извън земните са факт и че те са на земята. И естествено и Уинстън Чърчил не трябва да го пренебрегнем. Има и още едно положение, че когато американското разузнаване преди войната, забележете, уважаеми зрители, още 33-34 година е засичало нееднократно контакти на представители на извънземни сили, които те са ги наричали кондрашкини анците, с представители на силните на деня. А тогава силата на деня изгряваше в лицето на нацистска Германия. Дори нещо повече твърди се, че лично Адолф Хитлер е имал контакти с представители, с една раса представители на извънземния фактор на планетата Земя. И ако малко повече разтворя ножицата на историческата хроника, няма начин да не опра до генерал Дуайт Айзенхауер, който фактически се оказва първият държавен глава от новата политическа епоха, който е подписал споразумение договор с една изключително агресивна, деградирала в духовно отношение раса, но много повече напреднала в наука, техника и технологии. Случаят е от 1954 година от военно-въздушна база Холоман, и военно-въздушна база Едуардс, където са се състояли срещите. На военно-въздушна база Едуардс Дуайт Айзенхауър е присъствал с а, свои приближени. Твърди се, че е бил там и неговият приятел Дейвид Рокфелер. Договорът отначало е трябвало да бъде подписан по-точно съглашението с извънземните е трябвало да бъде постигнато още с първия контакт през, на 20 а, януари 1954 година, но тогава американският президент или негов представител от екипа е заявил, че иска от представителите на Плеядия, това е групата звезди в съзвездие Телец, които тук естествено са си от не от хиляди, а може би от милиони години, Извънземните плеядинци, това са едни красиви, изключително високоблагородни същества, които предложили на президента Айзенхауер да съкрати или по-точно да се договори с СССР, другата ядрена сила, да ликвидира светкавично всички ядрени оръжия, всички ядрени технологии и плеядинците тогава ще предоставят изключително важна технология за екологично спасяване на планетата Майка Земя. Защото са му показали на въпросният президент на екран как ще изглежда планетата майка Земя в бъдещето, да се е стигнало и до наше време. Но естествено, тогава това се е смятало кой знае като, каква, като какъв вид хиперфантастика или обработка на съзнанието. И екипът на Айзенхайер отказва помощта на извънземните от плеядите. Отказва я като поискали оръжия и оръжени системи. Командирът на кораба казал недвусмислено, ако ние ви дадем нашите оръжия, вие ще се избиете буквално за броени минути. Защото ние разполагаме с оръжия, които могат да пръскат планети от огромни разстояния. Дори. И така. Дуайт Айнзенхауер беше предупреден, от същите плеядинци да не подписват договор с едни други, които ще дойдат след тях. И те не закъсняли след около 6 месеца на същата тази 1954 -та година на военно-въздушна база Едуардс. Въпросният генерал Айзенхауер приема така наречените греове, сиви и с тях се договарят. Даваме земя, на която те да се базират, фундаментират, и разрешаваме, ще си затворим дори двете очи, да си правите експерименти с човечеството, срещу което ние искаме ваши оръжия и оръжени системи. Ето трагедията на човечеството, която визирано от 54-та с договорът Греада, до ден днешен тази трагедия се разиграва много жестоко. Днес големите суперсили, това са некъде 5-6 държави, много добре знаят как стоят нещата с реалното присъствие на извънземният фактор на Земята. Да, но нас ще кажете, уважаеми зрители, с пълно основание, нас какво ни грее от това, че те знаят, че те крият от нас и на всичкото отгоре се сговарят с някой от тях за сметка на цялото човечество, за сметка на планетата Земя, на нашата майка, така да се каже, си правят игричките. А игрите са много коварни. Има един свръхсекретен комитет, нарича се Majestic 12, създаден е също по времето на генерал Дуайт Айзенхауер като президент на щатите. Точно този комитет не си поплюва и не се спира пред нищо. Той се финансира и управлява от глобалната мафиотска структура, наречена световен елит. Аз не знам какво елитно има, освен това, че са супер мафиоти и супер безугледни. Защото те финансираха създаването на тази ужасна технология ХАРП, която прави изключително големи поразии в геофизичен, психотроничен и климатичен аспект. И така, това беше моята овертюра. Сега аз ще помоля оператора да пусне конференцията в Барселона от 2009 година, за да видите, уважаеми зрители, конкретно некои изказвания и трябва да знаете, че тези изказвания се правят от вещи, хора, специалисти, работели по свръхсекретни програми и проекти, предимно на Съединените Американски щати. Нека да видим материала, който е 4-5 минути. I could, but it would probably take a whole lot of time. reason I state that, when I got out in 1989, we had cataloged 57 different species. Uh, You have individuals that look very much like you and myself that could walk among, among us and you wouldn't even notice the difference, except for some of the things that uh, they might be able to go ahead, even in a dark room, and touch an object and go, go ahead and identify what color that object might be. They would have a heightened sense of smell, sight, uh, hearing. Uh, the uh, situation is that you have various types of what we normally call grays. We didn't call them grays in the military, but you had at least three types of the grays. You had some that were much taller than we were. Uh, the unique thing I th uh, that I'd like to point out for the most part is that the entities that we did catalog were in fact humanoid. Now this created a situation where the scientific community was trying to figure out why that would be the case, because you would expect that if life evolved on other planets, that they would take on some type of other uh, being, so to speak, not necessarily look humanoid or be bipedal, such as we are. But apparently, we've got quite a few of the species out there that are humanoid in appearance, and that creates a question that yet has to be answered by science. Uh, yes, and I'm, as I call on you, please uh, state the news agency that you were with. Uh, yes, yes, ma'am. Dean Divis with United Press International. Could you please address uh, the vehicle that uh, there was a drawing uh, displayed of? Why would this vehicle be on display at an air show? What is the power source that you are asserting is going to be uh, so very useful? And um, how can you determine that this vehicle is not something um, that is being developed, you know, by a government agency? Uh, in fact, I think that was the testimony. This is an alien reproduction vehicle, and just to be clear, uh, this means that it is uh, based on advanced anti-gravity and zero-point energy propulsion systems. Those are the propulsion systems. They are being manufactured by a consortium of companies that include Lockheed Martin, uh, Northrop, uh, SAIC, and other corporations. They do have super... Luminal capacity, in other words, faster than the speed of light. Capacity, um, I think, uh, Mr. McCandlish and other uh, witnesses that he's identified could go into more of the technical physics of it. I, I'm just a country doctor from Virginia. I tell people, I mean, really, and uh, but. It, it, this is actually what is the reason it's called alien reproduction vehicle is that it's based on the study of extraterrestrial vehicles, but it is manufactured by human uh, military intelligence aerospace contracting arrangements. Uh, and this is very important. It means that we, Homo sapiens, have the ability to access this so-called zero-point field of energy, which the, it is the ambient field of energy from which all matter and energy is fluxing. and can access that energy and generate all the power we need to run this planet without fossil fuels. Така, уважаеми зрители. Особено последната реплика се оказва изключително важна. Този, който завърши, се казва доктор Стивен Гриер. Доктор Стивен Гриер е един изключителен гражданин на планетата Земя, защото той в Съединените щати 2002 година свика проект Разкритие, на който бяха поканени да участват. Повече от 400 учени, специалисти, естествено тайни агенти, като сержант, главен сержант Клиф, Клифърд Стоун, човека, който призна, че по данни на Пентагона, до 89-та година на Земята са присъствали 57 вида, а не 57 бройки, извънземни представители на Земята. В контекста на тези признания, уважаеми зрители, аз ще добавя само некои изключително важни неща. Например, това, което казах за Мъжестик 12 е, че управлява и дърпа конците на световната политика, е нещо много малко. То е нищожно като истина. Трябва да знаете, че глобалният елит си е направил купища централи, работи по невероятно финансирани от черен бюджет проекти с безгранични финансови средства, които разработиха технологии с антигравитационни подемни системи, които могат да се предвижат не само в пространството, но и във времето, чрез които отдавна стъпиха на Луната още 49-та година, а може би и много по-рано, чрез които стъпиха на Марс и там си направиха бази. Точно така. От, знаете, че някои от вас естествено знаят, че на Марс е открит така наречения комплекс Сидония, на който се намират пирамидални комплекси, пирамиди по-големи 10 пъти от нашите в Гиза. Искам да кажа, че вътре в тези пирамиди глобалната мафия успя да проникне чрез специално подготвени за тази цел агенти и да смъкне оттам, т.е. да окраде каквото, щото можаха. 17 000 тона, така нареченото метрично марсианско злато е привлечено на Земята. А се оказа, че то е 4 пъти по-качествено от земното. Отиваме по-натам. Технологиите, които са разработени по линия на така нареченият Монтокски експеримент, който се явява продължение на експеримент Филаделфия и който официално беше закрит 1983 година, а продължава да работи и до ден днешен, на една бивша военно база в Нью-Джерси, штат Нью-Джерси, това е Монток, ме, а, градчето Монток, където се намира тази база. От тази база бяха разработени супер технологии, уважаеми зрители, позволяващи на световния лид да си правят каквото си искат да се местат напред и назад във времето, да крадат други планети, да си правят бази на тези планети и така натам, и така натам. Затова те днес се чувстват като недосегаеми. А на всичкото отгоре тръгнаха да изместват от трона и от позицията истинските по призвание богове на човечеството и да им го заемат те. Съгласете се, че такава Идиотска, такъв идиотски ход могат да направят само едни малумници. Не дайте да мислите, че те са умни. Те, ако бяха поне една десета умни от толкова колкото са бандити и престъпници, цена нямаше да имат. Но те не са толкова умни, уважаеми зрители. Защото защото допускат човечеството да бъде държано в това тримерно сакато пространство и да се наричаме още пушищата цивилизация. Единствената в този ръкав или може би в цялата галактика. А тук имаме над неколко стотин милиона цивилизации. Защото се оказва, че само слънцата в Млечния път вече са близо 300 милиарда. А кой знае колко планети имат тези слънца и кой знае колко от тях са обитаеми, правете си сметка. Това са прости аритметики. Но толкова е могла нашата наука и толкова подсказва. А сега да ви подскажа, че точно тая глобална мафия не разрешава на човечеството да мръдне технологично, да освои безпределната свободна вселенска енергия. Това, за което мечтаяха такива, като Никола Тесла, като Виктор Шаубергер, като един куп други учени. Знаете ли, че само по въпроса техника и технологии в последните 20 години са избити няколко стотин учени, са премахнати от лицето на Земята физически, само и само такива магнати като Ротшилд, като Рокфелер и като всичките тези издънки, които аз не без основание наричам адови изчадия, защото те са ни върнали не в каменния век, те ще ни върнат в адови структури. Само и само да могат да се нагушват с нашата безценна енергия, която техните командири, началници, така наречените рептилии, змейове, да, това са техните началници, искат нас да ни няма. И съответно планетата да стане тяхна, а една част от тези, които останем, да им бъдем роби. Интересна постановка, нали? И заради това глобален проект на Комитетът на 300-те гласи 500 милиона. Всичките, ако може всички останали от 7 и кусор милиарда да бъдат бишнати, ако може, с един удар. Преди пуснах Джон Грин, един тайн агент, който е бил финансов агент, забележете, принадлежащ на тази компания, световната мафия, той призна човека, че те имат планове да въргат ядрени бомби по големите градове. Това са за десерт тези неща. Не дайте да мислите, че Стамен Стаменов, седейки пред вас и разтега волни съчетания, търпа си ластиците тук и си прави гимнастики на езика. Уважаеми зрители, не най-малко това пък мога да бъда аз. Това могат да бъдат някои други, нарича, аз, аз, аз знам къде стоят, в пантеона на позора, например. Вие го наричате парламент. Там се разтегат ластици, там се говорят празни думи и там се решават тайни операции, как още да бъде ограбено нашето общество, естествено. И така, уважаеми зрители, нашата, нашата а, така се каже, клауза на човечество е много, много изтъняла. Прави ли ви впечатление? Работата е там, че съдбата ни решават други и я решават тотално. Те са решили да ни изпразнат от съдържание до такава степен, че в един момент рептилианската кохорта или легиони, които са тук, да отидат някъде в галактическото ОНЕ. Такова има. Не случайно мадрецът Хермес Стрисмиги се казва както горе, така и долу. Както в космоса, така и на Земята. Само, че ние копираме космоса много несъвършено и много брутално. И така, те отиват там, размакваки, както размакваха договора, Греада, ето, казват на светлите сили, нашите помощници и спасители. Те предпочитаха нас и подписаха договор с нас. Вие нямате работа на планетата Земя. Така че си обирайте и крушите. Дано тогава, така беха нещата тогава. Сега нещата са променени. След като онези сопашките бяха опердашени от Антромедианският съвет да са им пресветли нашите същества защитници в една война, която завърши миналата година, декември месец, близо 10 годишна война. И това не знаете. Много интересни работи ви говоря, уважаеми зрители. А има интернет. Аз съм потресен, че а, имах среща с учени от Института за космически, така наречения наш Институт за космически изследвания. Вие знаете ли тези нещастници, че ги няма на екрана? Те не, не само, че не знаят нищо съвременно актуално, ами и не искат да знаят. Но това си е техен проблем. Аз мисля, че умните от вас, уважаеми зрители, ще си направят друга постановка на нещата. Постановката е ние да влезем в бъдещето. Предстои, т.е. ние участваме в гигантският вселенски преход, наречен Великата космическа конвергенция. И сега на 21 ще станат интересни неща, осезаеми неща. И ще разберем малко по-късно колко криви са били сметките на, нашите, на нашия глобален световен елит, така наречените велики и недосегаеми. Защото те разполагали с парите. Защото те окрадоха планетарните богатства. Защото сега искат геофизически да затрият планетата Земя. Да и температурите с още 4-5 градуса. За да могат техните шефове, онези миткащите с опашките, които сега живеят някъде под Земята, като влечуги, естествено, те са си и такива, да излезнат на повърхността на Земята и малко така да поразкършат да поразкършат снага на воля и на простор на Теферич. Но дали ще стане това? За тази цел, уважаеми зрители, сега ще ви кажа, защо ми бяха всичките тези приказки? Защо беше и този видеоматериал? Защо? Тук в това студио, ако това запомнете, което ви говоря, го чуете по некоя друга медия, електронна, друга телевизия, аз ще се телепортирам от тази точка тук пред вас, например, в Плеядите. Много искам да им отида на моите приятели на гости. Мога го, но само при това условие. Покажете ми една такава медия, където се коментират и разлистват такива изключително важни проблеми, не само национални, но и глобални, защото ние живеем в един свят, а този свят се намира в организма на една вселена. Как можем като червите да съществуваме, както го правиме повечето ние? Нещастните човечета от ганевски происход. Да, уважаеми зрители, ние сме много нещастна порода човечета българите. Защото винаги се оплакваме от всичко и никога не можем да се сетиме, а колко е близко до акъла, че всичко зависи от нас. И че когато има силни личности, нещата могат да се променят. Помислете и по този въпрос. Къде в какви училища и вузове пращате дечицата ни? Как ги обучават? Какви помии им сипват в душите? И дайте един път да се разберем. Сто пъти от тук, от това студио съм приканвал. Крайно време е да се ритне канчето на тази отвратителна образователна система, правена от жалки примитивни чиновници, които са назначени и изглежда именно с тази цел. Защото те нищо ново не искат да научат, нищо старо не искат да забрат, а на всичкото отгоре аспиринчетата им са много манички. Точно те пишат образователните програми. Точно такива жалки червеи, които аз наричам, господа чиновници, ало! Наричам ви, внимавайте много добре, едни от убийците на съвременната цивилизация. Защото преди всичко с вашите действия, а защо не и бездействия, защото вие толкова влакове отсвирихте и пропуснахте. Точно благодарение на вас нашето общество отиде, както казват някой, без да се извинявам, на кънда мънда в дивия. Така ли е? Знаете ли докъде сме се докарали благодарение на такива като вас, които на место мозък имате, изглежда трансплатония елемент, да ви мерим последствията ние останалите около вас, в тротилов еквивалент. Много интересно откъде тръгнах. От Медведевта свърших до вас, великите ни управници. Винаги ще се занимаваме с вас, винаги. И те първа предстои вашата драма да се разиграе. Така, в постановката на нещата ще заключа по главната тема. Господин Дмитрий Медведев, в качеството си на премьер-министр на Руската федерация, е споделил една изключителна, съкровена тайна. Той има честа и доблестта да се изправи и да каже, да признае. Бъдете сигурни, че Обама това никога няма да го направи. Както го направи неговият предшественик, един достоен мъж на Америка, син на човечеството Джон Фиджерът Кеннеди. Поклон пред тая личност, защото той не само че каза на своите сънародници, внимавайте какво правят тези от Мъжестик 12, аз ще кажа и истината ви, истината пред вас, какво правят си извънземните. И когато ги заплаши, че той не само, че ще признае, а че ще се постарае в качеството си на президента на Съединените щати, поне да сложи край на студената война. И аз си представете, че ако Джон Фиджерал Кеннеди не беше зверски екзекотиран в Тексас 1963 година, ноември месец какво можеше да стане? Тогава в Русия или в СССР стоеше като генерален секретар Никита Сергеевич Хрущов. И той не беше по-малък ербап. И той биеше с обувката по катедрата на ООН. Но аз се си мисля, че нещата можеха да имат друг обрат. Защото и около Хрущов, и около Кенеди имаше мъдри хора. Но около Кенеди имаше свирепи хора. Уолл Стрит не си поплюва. Уолл Стрит няма да опусне никога тази бръмка. Но, както казваме ние, мандалото лопна. Дойдеха тия мигове, когато всеки трябва да си плати за онова, което е свършил, защото живеем в организма на Вселена. А тая вселена се оказа не само жива, но и супер разум. Супер разум, който контролира всичко в нейния организъм в себе си, домикрон. Платиха си всички тарикати като глобал мафиотите, ще си платите и вие, уважаеми нещастници. Защото доведохте тази планета до тотална екологична разруха, а човечеството и цивилизацията почти до каменната епоха. Ще кажете ме, нали имаме компютри, нали това, но какви ги говорите? Ние имахме шанса да, да бъдем вече в други слънчеви системи, в други галактики, а вие за да получавате без, безграничните богатства от петрол, газ, от железари и тем подобни глупости, пресекохте възможността на това човечество, като пета раса на тази планета, да се развие като космическа раса. В това число и вие. Нищо, че си миткате с корабите. Нищо, че правите порази. Нищо, че стреляте по корабите на Галактическата федерация, нашите спасители. Няма значение. Вие принадлежите на едно жестоко кърваво минало и за това сте вече история на тази планета. А аз от това студио като блаженстващ и тържествуващ, мога да си заявя, не само за мое спокойствие, а и на моите зрители, че настъпват другите времена. Кали и юга си отиде, уважаеми зрители, идва на ново Сатия Юга и тя ще изгрява все повече и повече. Преобразованията, които стават на планетата, ще се развиват малния сно, ще се дигат завесите и ще стане онова, което Спасителят каза. Не си играйте на тайни, защото такива няма. А аз от студиото на Българска национално патриотична телевизия много пъти съм казвал, че човек да се опитва да си играе на тайни, т.е. да прави супер сейфове, да си крие информация, да си крие строго секретни проекти, както ги правят тези наречени от мен изчадия адови, значи това е пълна идиотщина. Щом като съвременната наука доказа, че всяко едно действие, което дори и това, което махнах в момента е вече информация, която се е разпространила по информационните вериги на Вселенската и на планетарната енергоинформационна мрежа. Именно за това един мадрец е казал, че Пеперуда, когато размаха Крилев Тибет, над Бразилия вече стават урагани. Всичко е взаимосвързано, всичко е взаимозависимо. И ние един ден ще се опомним какви нещастни черви сме били, като сме си забивали главата, главите се отдолу под повърхността на земята, без да гледаме великия космос, както са го правили индианците, например. Без да четем нашата съдба по космоса. Виждате ли, всичко е написано в великите вселенски анали. А древните са имали шанса да бъдат управлявани от мъдреци а не от политици буклуци като съвременните. Няма да се извинявам, защото те са си точно такива. Защото първо са примитиви, жалки, брутални и естествено като такива са подбирани много внимателно от управляваните от рептилианският фактор глобалищчета. Тайни общественца, тайни ритуали и свирепи проекти и програми, а? Идва края. Няма да излезнете от обръчие. Така че и извънземните са тук, но да видим какво ще стане по-натам. И е крайно време да сложиме, както се казва, картите на масата и ние вещите по въпроса да заговориме сина словами, слава ми, славами, както казват в Русия. И аз говоря така. Отдавна така говоря, уважаеми зрители. Не само защото знам а и защото не ме е страх. Казвам си го съвсем честно. Страхът е животинско качество. Да ви светна по въпроса, аз мисля, че повечето от вас с този въпрос е наясно. Но от позицията си на вещо лице, на посветено лице, аз апелирам към вас. Дайте да си променим живота тук, в България. Не случайна е приказката. Мисли глобално, действай локално. Ние живеем наистина е, в тук, в тази божествена природа. Все още. Притежаваме все още богатства. Дайте да станеме ние стопаните на тази земя. А не само един пример. България се оказва една от най-богатите страни в света по златни залежи. Над 40 са златните находища, уважаеми зрители, в нашата държавичка. И знаете ли къде отива златото? Изваждани. Изваждано от тези мини. Отиват в лондонското сити, там при рептилиите. Да, и за нас остават около 1-2% я има, я няма, а те всичко друго го излапват. Мога ли да питам великите ни политици, това казахте ли го на собствения си народ? Кой как от вас дръзна да се опълчи срещу това? Защото е имало ваши предшественици, които над големи тирани са се опълчвали срещу безпредседентните актове на грабеж на България. Ще визирам само един пример и с това свършвам предаването. Примерът се отнася с един българзин, велик българин, Трайчо Костов, който се е опълчил на Йосиф Сталин относно урана, който Съветският съюз тогава е взимал. Съветският съюз взимаше, но и много даваше. Съветският съюз много ни даде, уважаеми зрители. А вие виждате какво прави Европейският съюз те ще ни изядат и главите, и кръвчицата ще ни изпият тези. Защото го правят. Аз не знам на каква цена ние сме влезли в Европейския съюз, но знам, уважаеми политици, че вие ще си платите за тая чудовищна измама. 25 години лъжи, измами, крик, трикове, далавери, афери и какво ли още не. Казано е в песента, велик е българският войник. А аз ще добавя. Мръсник е българският политик. Ние нямаме политици, уважаеми зрители. Откъде тръгнах, пак тук ще свърша. До следващото предаване. Мислете се, народници. Мислете. Време няма. Благодаря ви за вниманието. Никога не се извинявам за тона, който държава.